Венета Сорева е от малкото жени в сектор борба с организираната престъпност на русенската полиция. Казва, че е особено предизвикателство да си жена в системата на МВР. Оръжието е отговорност. То не ти дава защита, нито е за нападение. Оръжието е една отговорност да прецениш кога да го извадиш и дали изобщо трябва да се използва. Винаги има доза страх, когато излизаш на улицата, но доста психика се изисква, но това всичко, пак казвам, се постига с години. Полицейските служители изпълниха упражнения, които се оценяваха за време и точност на стрелбата. Оръжието е единствено насочено само към мишеното поле. През цялото време към мишеното поле не сваляйте под 45 градуса от хоризонтала. Не дигайте над 45 градуса от хоризонтал, освен ако не е необходимо за безопасността. Пълнител в магазина се поставя по моя команда. Командата огън се дава от мен, като ръководител на стрелбата. Днес тя ще бъде заместена с този сигнал таймер. В отборното класиране при мъжете победители станаха полицаите от Силистра. Трябва за реални условия да бъдат готови, защото преди се водеше една статична стрелба от 25 метра, а в момента виждате всичко е раздвижено, както е в реалната обстановка. Зоналното състезание в Русе се реализира в изпълнение на утвърдения спортен календар за 2021 година на Спортна асоциация МВР.